какво ви завръща в Шумен и какво ви прави част от още един спектакъл на Шуменския театър? По покана на Илия Раев, директора на Шуменския театър, и на Мишо Петров, който е режисьор на спектакъл «Две на лице, едно на опаки» на Дарио Фо, с Елен Колева се включваме в шуменската трупа с плановете на 21 юни да имаме едно така закрито представление в много кратки срокове. Трябваше да с много сгъстени динамични репетиции да подготвиме този спектакъл и мисля, че за сега сме отличници. А Шумен не ме завръща нищо, защото не съм си тръгвал от тук. Ако и всички близки и роднини, деца казва, по-голямата част вече да не са в Шумен. Спомняме си, че наскоро гостувахте на шуменска сцена в един концерт на Фортисимо Клас, може би, в залата на Шуменския симфоничен оркестър. Там в ролята на водещ, коя роля ви е по-забавна и по-интригуваща, тази на симфоничен концерт или тази на актьор сред останалите актьори? За един актьор няма роля, която да е по-важна или по-смислена, защото основното нещо е мисията, която изпълняваш, тъй като нашата работа си е малко апостолска, малко мисионерска, колкото и към днешна дата да е принизено отношението към артиста. Все пак сцената е един анвон, откъдето трябва да се чуват послания, които са значими за обществото. А с Фортисимо Клас на Ешкенази, цялата инициатива, която направиха, имаше много голям смисъл, защото много деца за първи път видяха отблизо, чуха, усетиха, запознаха се с духовите инструменти, с симфоничните инструменти, с ударните инструменти. А това е една много благородна инициатива, така че и там се чувствах добре. А тук в пиесата на Дарио Фо със сигурност е нещо, което ще забавлява публиката. Освен това, може би е и тъжна констатацията, че една пиеса, писана преди близо 30 години, днеска все още е актуална. А Дарио Фо е един от фундаментите при мене. На неговите пиеси, още когато бях юноша, са изиграли много огромно влияние върху по-нататъчните неща, които пиша. И аз самия се знам кои са нещата, които, така се каже, съм взаимствал. Какво от него ви провокира? Първо, Дарио Фо е драматург и директор на една трупа, която години наред съществува. Той пише пиесите за конкретни артисти от тази трупа. Те са едни и същи и всичките му пиеси са социални. Аз по същия начин и нещата, и начина, по който се използва трибуната, е единствено с ние, артистите, сценаристите, режисьорите, ние сме, така се каже, доктори-диагностици. Тоест, ние можем само да поставим диагнозата на заболяването, не можем да назначим лечението, за съжаление. Лечението се назначава всеки сам за себе си. А смеха може ли да лекува, защото като че ли един от основните акценти е именно ироничното в неговите текстове? Доказано е, че смеха лекува. Ние се насмиваме на собствените си недъзи, на собствените си косури, да го наречеме, които винаги обвиняваме другите за това, че ние сме несъвършени. Това какво е, ще го кажа само единствено, драги зрител. Аз мога да кажа, че от много години не съм играл в държавен театър и впечатлението ми не е много очарователно от държавните театри относно отношенията вътре в самите трупи. А тук изведнъж попаднах в трупа, която няма интриги, няма завист, няма задкулисие. Може би искам да го поздравя Илия Раев, че все пак винаги казва, че откъм главата започва да мирише, така че за мен е едно огромно удоволствие самия факт, че съм в Шумен. И то не го казвам, подмазвайки се с някаква домакинска куртуазия, а го казвам най-искрено, тъй като това е един от най-скъпите ми градове на земята, най-скъпото ми място на земята и съм очарован от самата трупа. А Мишо Петров като режисьор, мисля, че той самия е актьор, дългогодишен в Народния театър, има като режисьор 20, над 20 спектакъла. Той знае какво има нужда актьора, така че аз в момента за първи път от 20 и няколко години съм в ролята на артист. На моята работа е да си науча текста и да се ява на време на репетиция, а друг да мисли за организацията, за рекламата, за заплащането и за всичко останало. И в този ред на мисли вече закъснявам за репетиция, като да не ми, звучи, да не ми се кара режисьора.